Наш специален гост е Владимир Кърпаров. Представител на друг жанр музика, но винаги отнасящ се с уважение към народната музика. Един от нас. Вече е готов и за сватби, но то няма къде да свири. Сега първо ще свирим, той ще свири една негова пиеса и ние ще бъдем с него естествено. Тракийски танц по Кърпаровски. Владимир Кърпаров. Thank you.
Yeah, I do, bro.